Продължаваме с вторият урок от серията, в които искам да ви покажа как да си правите музика без да имате никакви музикални умения. Както споменах, вече е лесно, така че няма от какво да се притеснявате, стига да разполагате с този прекрасен софтуер. Така, без да губиме време, искам набързо да ви запозная с някои опции и настройки, преди да започнем да градим, да нареждаме музикални инструменти и да си правим музиката. Първо, когато отвориме програмата, по подразбиране се зарежда тук така в миксера на слотовете най-отдолу нещо, което се нарича Fruity Limiter. Този Fruity Limiter е хубаво нещо, не е лошо нещо, но в момента нямаме нужда от него. Това е нещо, което лимитира всички саунди, които сме наредили в проекта си. В dB метъра тук така да ни отиват повече от 0 децибела, 0 е допустимото. От 0 нагоре вече не е допустимо да са звуците, които нареждаме, защото ще почнат да се бият, да кривят, да звучи грозно, гадно и ще стане голяма какафония. Така че тук като цъкнеме, може да го затвориме като цъкнеме тук на Delete. И няма нужда от този лимитър на първо време, защото искам каквото правим и нареждаме в миксера, ние после ще се контролираме и балансираме всичките музикални инструменти, така че нямаме нужда от него на този етап. Отиваме на General Settings. На първия този етап, тук General нямаме какво да пипаме. Най-важното отиваме на аудио. Да, на Audio Settings. Така, тук аз не съм пипал нищо за сега. Всичко си работи добре по подразбиране. Моята е 20-та версия. Колкото са по-големи версиите, по-високи нагоре, следващата, която съществува в момента е 21-та. Толкова по-добре разработчиците правят програмата, за да е по-лека, възможно по-лека с всички съвместими компоненти, компютри и така нататък. Но за сега, тук на таба аудио, първото нещо, което е важно да се селектира, тук на аудио девайс съм пробвал почти всичките и съм установил, че Fruity Loops Studio най-добре си работи с неговия си оригинален аудиодрайвер, който е FL Studio ACO, този. Така че го оставяме него. Тук, ако искате, sample rate може да се промените. Някои работят на 48 000. По-добре, ще е по-хубаво качеството на звука, но ние като цяло няма да усетиме никаква разлика и в свиренето, и в процеса на работа, и в слушането, така че го оставяме по подразбиране както си е. Тук е важно на тази опция, която се казва Buffer Length. Като цъкнем тук, както виждате, аз не съм селектирал input device. Микрофона, който ползваме е този Yeti Classic. Аз не съм го селектирал, защото в FL Studio няма да записвам вокал, така че не ми трябва. Селектирал съм си слушалките, с които съм в момента, за да си чувам в FL Studio каквото правя в слушалките. И другото, което е важно да се знае, тези цифрички са важни, този buffer length. Колкото е по-малко числото тук, толкова ще е по-голямо и по-добро качеството на звука, на проекта, на всичко това. Като се експортира накрая в MP3 файл, е хубаво да се намали примерно на 384-512, нещо такова. Аз за сега, за да ми работи по-леко програмата, не ми трябва чак толкова силно, чак толкова голямо качество на звука, да ми работи по-добре, по-леко. Съм си оставил на 1024 и така до тук. Ако също така тези са важни, трябва да са си на priority, трябва да си е на highest. Всички останали, както ги виждате, е така по подразбиране. Тук така на Resampling Quality е хубаво да бъде някъде тук по средата. Също така от тук също ще падне малко качеството, а може да го дигнете много повече. Зависи колко ви е добър компютър. Аз за тези видеоуроци няма да правя много силно голямо качество, не ми трябва. Мога примерно сега на 24 да се го дигна качеството тук. И ако някой също така се натоварва процесора в процес на работа и прави нещо голямо с много плагини и неща, които по принцип в Fruity Loop Studio най-добре работи с собствените си инструменти, които са към програмата. Ако външни се инсталират и допълнителни плагини се сложат и се работи с тях, те малко повече натоварват самата програма и процесора, но за всичко има решение, няма проблем. Тук се играе с тези двете опции понякога, за да се натъманят нещата. Другото, което
На Project, да, на Project, това е също, ако има проблем с натоварване на процесора, може това Time-Base PPQ да се намали малко, но по подразбиране, по принцип, надявам се, че при всички е на 96, така си е, така трябва да е, но може да се намали, за да работи по-леко проекта, ако е пълен с много неща и инструменти. И така, друго за сега тук така няма какво. Предлагам да почваме да градим, да творим и на първо време искам да ви покажа какво трябва, за да започнем да правим нещо. Трябва да имаме план, стратегия, да знаем какво правим, да не е да почнем да се лутаме и да не знаем какво правим, да си губиме времето и накрая да не се получи нищо. Трябва да се знаем тоналността. И темпото. Примерно, темпото тук отгоре се настройва. Аз за този урок искам моето темпо да е, понеже ще е леко тропическо бич бар парче, ще е примерно на 22, да, на 22 темпо ще го намаля. Извинявам се за грешката, като казах 22 имах предвид 122. Защото не искам да е нещо бързо. Другото, което е, например, искам да ви покажа, ако сте си харесали някоя песен, отваряме Google-а и пишеме, примерно на английски, find, намери, key of song, примерно. И то ми излиза този сайт. Те са няколко, те са много, без значение кой. Аз този намерих да върши чудесна работа, защото изкарва доста полезна информация и като го цъкнеме, ще се появи нещо такова на този етап. Това излиза при мене. Просто трябва тук да цъкнете бутончето Select Files и ето аз тук така по принцип съм заредил вече в сайта. Това е нещо, което аз съм правил. Има го в YouTube, може да го намерите да го слушате. Тук надолу, като го анализира сайта, изписва името, коя е тоналността, G minor, той е alt key, BPM е beats per minute, това е темпото. С темпо 123 е. Аз знам какво искам да направя за този видеоурок, който правя за вас. Тук в програмата има вградена опция, която автоматично ще ви покаже къде в пианото е правилно да се нареждате мелодично тоновете и къде не. И така, сега от тия бутончета, както виждате горе в ляво тук, изписва пиано рол, трябва да отворим пиано рола. И от тук се задава опцията, която ще контролира тоналността на целият ни проект, така че тук има едно меню, една стрелкичка, както виждате е тук така, отстрани, като го цъкнеме. Тук трябва да слезнем на View. Тук има една опция надолу, която се казва Scale Highlights. И аз примерно ще направя нещо най-обикновено. Най-вероятно аз съм го селектирал, но да, по принцип може и да не е при вас така, но може да селектирате различна тоналност. При мене си е на C, Scale Highlights, C и C Minor Natural. Аз ще оставя за този видеоурок тази тоналност. Виждате, някои от тези хоризонтални линийки са светли, другите са тъмни. В светлите хоризонтални линийки можем да си нареждаме тонално всички инструменти, без да се притесняваме, че ще звучат фалшиво. Тие по-тъмните, които са осветени в по-тъмно, те няма да звучат тонално и не е желателно да се ползват, за да имаме добро звучение, мелодично, без да се притесняваме, че ще звучи кофти накрая финалният резултат. Добре, значи наредихме си, както ви показах, наредихме си от тук от View, Scale Highlights, тоналността, темпото ни е готово и вече спокойно можем да започваме да нареждаме музикалните инструменти. Мисля, че следващите 1-2 видеоурока ще станат по-дългички, затова сега приключвам до тук и продължаваме в следващия урок да нареждаме всички барабанчета, бас-китари, пиана и така нататък, да почваме да творим. Така че останете с мен, давайте палците нагоре, абонирайте се за канала, защото най-интересното тепърва предстои и ще се видим в следващия урок. Благодаря ви, че бяхте с мене. Чао!